А как беше тази за семките? Айде. Бе тази за семките, тати. За семките и за бомбонките. Не искам да се бъда. Еди, ела, виж, ще ти дам нещо после. И мама иска тато помен и семки и бомбонки и не няма да. Ай, пей. Силно. Нови панталонки. Ай, пей, де. Има бомбонки, семки и забавни. Ай, пей. Айде. Джобчето ми дрънкат семки и бомбонки. Айде, пей. Ти ли си скачал, пей. Нищо няма да ти дам, не пееш, нищо няма да ти дам. Леко. Айде свири като тати. Айде, свири. Ще малко по-бързичко. Айде, свири. Айде, снимай! Снимай! Айде, свири. Айде свири като тати. Айде, ти си. Давай, соло. Давай, соло, свири. Не, Айде. не, Давай, де. ама не искам Защо? пе она песен, само ти пи она песен. Айде, пей за семките и за бомбонки. Бомбонки, семки. Къде има? И те тук толкова. Кажи къде има бомбонки и семки. Чакам. Питате не ти, пи мамо си имаме. Пи, Бомбонки и семки има джоба ми. Айде, пей. пи мамо. Защо? Пи, защото бабичка нещо кажете. Айде, Казвай, как беше казвай. тази песен, мама, майка там? Как беше? Спряла съм, казвай. Кажи. И Айде де. Добре, айде спрях и аз. Какво правим сега? Кажи. искам да кажеш тук. Няма, тати, ето този микрофон, той е бежичен. Той е и той е голям. Защо тук няма Ма той няма. Той няма, тати, той е така по въздуха. Не искам, искам он, дето аз си тук, е така, ти пее. Аз да пея. Да. Ами аз коя песен? Не пипай, аз коя песен да пея? Пей и... Пей, мама и... Пей, мамика. Мама Ика. Мила, моя мама ли искаш? Айде, пей. Не, ще изчупиш не така. Внимавай. Не така се натискай отгоре. Леко.
Бомби, семки. Айде. Мамо, лекичко, лекичко, тати не натиска Ето. така. Па иде. Нови панталонки, джобчето ми дрънкат семки и бомбонки. Айде, айде. Бомби. Ще ти се разсърда вече. Айде. Ей, ти какво правиш? Ти играеш? Ти ще играеш ли? Айде, играй. Айде. Не така ли? Детино. Леко, леко, бе. Мамо, тати не свири така. Айде, пей се. Леко кабела, бе.